Я мислим, той е един велик проект. Как и при нас. Голям проект, в който участват деца от едната и от другата страна. Това е нещо много хубаво, да можем да събереме нашите деца, вашите деца, да видят първо как живееме при нас, как живеете вие тук, да може деца да разберат не само как се живее, как се учат там при нас и как се учат тук при вас. Как играят футбол при нас и при вас, това е нещо велико и аз мислим, че това е един страхотен проект, който дано да стане и дано да стане един европейски проект, по който да дойдат пари. Защото кога дойдат пари и ние, и вие ще се чувстваме много по-добре. Тогава ще може да поканим не 150-160 деца, може да поканим 300 деца да дойдат и проектът да стане много по-голям. Като реализация проектът е за 160 деца, първоначално за това. Ние още не е минала техническа конференция, мислим, че можем да не достигнем този първоначално, може да сме по-мало. Той сега е пилотен проект, мислим, че може да биде от 100, 120, 100, но 160 деца може да не биде. Той е с 6 общини из Букърски, Костинброд, Сливница, Драгоман, Своге, Божурище и Годеч. Той са 6 общини из Бугарски, из Сърбско, са Пирот, Димитровград. Да, 4 общини. Общо са 10 общини, кои участват в този голям проект.